Добър вечер на всички! Тази вечер ще си говорим по една доста наболяла тема, която вълнува много родители на осиновени деца. Това е темата за осиновеното дете в училище. Аз съм Теодора Танева и съм психотерапевт. Днешната лекция ще е малко по-различна от останалите, защото ще е адресирана едновременно до родителите на осиновени деца и до техните учители. Ще ви разкажа накратко за възможните последствия от живота в институция върху начина, по който осиновеното дете се справя в училище. Ще ви поговоря за най-често срещаните ситуации в училище, които в практиката ми родителите са определили за проблемни. Също така ще ви дам примери за това как да разбирате дадено поведение на детето в училище, както и различни насоки как да се справяте с него. Когато наближи тръгването на училище, е важно родителите да знаят, че това е един значим период във възрастовото развитие на детето, който е съпътстван с редица промени в неговият начин на живот. Това, което се случва в училище, е от изключителна важност за детето, защото там то прекарва голяма част от своя ден. Преживяванията в училище оформят в значителна степен образа на детето за самото себе си, включително и как другите го възприемат и оценяват неговите способности и постижения. Училището също е мястото, където децата изграждат някои от своите ценности, натрупват знания и се учат да развиват умения, с които да се справят по-нататък в живота. Конкретно за осиновените деца, родителите е добре да знаят няколко важни неща. Тръгването на училище е възможно да активира отново страха на детето от изоставане и от раздяла. Особено ако детето не е било на детска градина, има вероятност то да прояви тревожност от раздяла с майка си, както и да му е необходимо повече време за адаптация към училищната среда. Също така, към 7-8 годинка на детето, то постепенно преминава от конкретно към абстрактно мислене. Съотнесено към осиновяването, това означава, че приблизително в този период детето започва ясно да си дава сметка, че преди да бъде осиновено, е било изоставено. Това е възрастта, в която осиновеното дете започва да мисли малко повече за биологичното си семейство и по малко по-дълбок начин да преживява своето изоставане. Възможно е отново да се появят всякакви въпроси, свързани с биологичната му майка, дали има брати и сестри, къде са те сега и така нататък. Добре е да сте чувствителни към потребностите на детето си и да бъдете насреща, ако той има нужда да сподели своите емоции с вас. В тази връзка, често тръгването на училище за осиновеното дете е също начало на процеса на осъзнаване на неговото различие. Ако до сега думите «Аз съм осиновен» са били малко по-мъгляви и неясни и детето не е разбирало съвсем смисъла им, то в училищните години то ясно осмисля какво значи да бъдеш осиновен и какво означава да бъдеш биологично роден. Тук много важна роля има учителката, която в часовете, когато се говори по темата за семейството, би могла да обясни на децата за различните видове семейства. Семейство с двама родители, семейство с разделени родители, семейство с един родител. Добре е да се поговори също и за различните начини, по които се създава едно семейство. Биологично семейство, семейство с осиновено дете, приемно семейство и така нататък. Важно е учителя да обясни, че всички видове семейства са нормални семейства. Учителят има огромно влияние върху начина, по който детето разбира и осмисля света, както и върху начина, по който то възприема себе си и своите способности. Учителката е авторитет за детето. Обикновено детето и вярва и се доверява, че нещата, които тя говори, са истина. В този смисъл, отношението на самата учителка към осиновяването също е много ключово. Ако тя ме предразсъдъци си към осиновяването, децата ще усетят негативизъм в нагласите, докато им преподава урока. Затова е изключително важно учителите да бъдат информирани относно спецификите на осиновяването, за да могат да го представят в класната стая с един позитивен език, да отговорят адекватно на детските въпроси и при необходимост да защитят детето от евентуално грубо отношение на съучениците му към него. Самооценката на осиновените деца се влияе изключително силно от това дали важните хора около тях приемат тяхното осиновяване или го отхвърлят. А в училищните години учителите и съучениците са вторите по важност и влияние хора за детето след неговото семейство. Един от най-напрягащите въпроси, на който родителите търсят отговор преди тръгването на училище, е да кажат ли на учителката, че детето е осиновено или да не кажат. Няма еднозначен отговор на този въпрос, особено в случаите, когато самото дете знае, че е осиновено. В такъв случай то във всеки един момент може да сподели това както с учителката си, така и с учениците си.
Ако родителите съветват детето то да избягва да говори в училище за своето осиновяване, с цел да го предпазят от това да се почувства различно или уязвимо, то ще усети послание в думите им, че в осиновяването му има нещо нередно. Тоест, да казвате на детето си, че трябва да пази в тайна своето осиновяване, е потенциално много по-увреждащо, отколкото евентуалното грубо отношение, което то би могло да понесе от страна на съучениците си. Ако вкъщи осиновяването е свободна тема на разговор, както всички останали неща, децата обикновено сами намират начините, по които се справят в училище с въпросите на своите приятели и връзници. Относно това дали да информирате учителката, че детето ви е осиновено или не, тук родителите често ходят по тънък лед. Чувствайки се уязвими и изложени на показ, ако кажат, или ако не кажат, се притесняват да не ги обвинят, че те самите не се чувстват особено комфортно с факта на осиновяването. Страхуват се, че ако споделят на учителката, тя ще нарочи детето им, ще свързва евентуалните му поведенчески проблеми с осиновяването или може да има по-ниски очаквания към него, което от своя страна да му попречи да развие своя пълен потенциал. В случай, че решите да кажете на учителката, е добре да имате предвид, че едва ли тя ще е запозната с спецификите на осиновяването и съответно изоставането, както и е много малко вероятно сама да прояви чувствителност към уроци и теми в училище, които може да бъдат нараняващи за едно осиновено дете. В начална училищна възраст това обикновено са уроците за родословното дърво, както и носенето на бебешки снимки. Може да попитате учителката как планира да проведе тези часове и да я предупредите, че вашето дете няма бебешки снимки. Може да я помолите да проведе урока така, че детето да не се чувства единствено и различно поради дадена причина. Дискусиите относно наследствеността и генетичните характеристики са друга притеснителна тема за осиновените деца. Те няма как да знаят на кого приличат и чии таланти носят. Родословното дърво също е деликатна тема, тъй като децата обикновено нямат информация за биологичните си родители. Писането на съчинение на тема «Моят първи детски спомен» има вероятност да отключи странно поведение. Всичко това е добре да бъде изговорено с учителката, за да не попада детето в неблагоприятни ситуации. Понякога осиновените деца упорито отказват да пишат домашните си, да четат и да правят всякакви неща, които в училище се изискват от тях. Много често това тяхно поведение се тълкува като детски инат и упорство. А то може да е свързано с наличието на определени дефицити, които да пречат на детето в справянето с учебния материал. Това, което на повърхността изглежда като инат и тръшкане, е възможно да бъде също емоционална реакция на детето за това, че то не се справя толкова добре, колкото неговите връзници. Сега ще се опитам накратко да опиша кои са най-честите проблемни области на осиновеното дете в училище, с оглед възприемането, осмисленето и интегрирането на учебния процес. Тук искам да подчертая, че всички евентуални проблеми, за които сега ще говоря, се дължат не на самото осиновяване, а на всичко това, което детето е преживяло преди да бъде осиновено. Тоест, това са възможни, а не задължителни прояви. Дали те ще се проявят или не, зависи от много неща. Няколко са ключовите фактори, които пряко влияят върху неврохимичното развитие на осиновеното дете. Това е начинът, по който е протекла бременността, и доколко биологичната майка се е грижила за детето си да не е изложено на опасна за него среда – алкохол, наркотици, цигари. След това продължителността на престоя в институция – колко време детето е било там, качеството на грижа и живот в тази институция, дали детето е имало значим възрастен, дали е преживяло насилие или сериозно неглижиране. Също, не на последно място, честата смяна на приемните семейства и на хората, към които детето се е привързвало и впоследствие се изчезвали от живота му. Колкото повече се натрупват тези негативни фактори, толкова по-голяма е вероятността за забавяне в когнитивното, емоционалното и социалното развитие на детето, за нарушения в сензорната интеграция, за обучителни затруднения и съответно за наличието на специални образователни потребности. Ако при самото осиновяване сте информирани, че при детето ви има комбинация от няколко такива фактора, препоръчително е да следите неговото развитие и отрано да се опитвате да компенсирате дефицитите му. Поради недостатъчна информираност на самите специалисти, честият отговор, който родителите чуват от тях е «Има време, сега е рано, ще го израсте». За съжаление обаче, масовата практика е проблемите в развитието да се диагностицират едва към 2-3 клас, когато може да се окаже късно за компенсация.
Затова с цел ранно диагностициране на конкретни дефицити в развитието, при съмнения направете консултация със специалист. Например, ако в предучилищна възраст или в първи клас забележите, че на детето ви му е необичайно трудно да се справя с материала, задължително направете тест за обучителни затруднения, дислексия, дисграфия, сензорна интеграция. Такъв специалист ще започне работа по компенсиране на конкретните дефицити на детето, както и ще ви даде съвети за различни подходи към ученето. Например, в традиционната училищна система в нашите училища се акцентира върху визуалното и слуховото възприемане на новата информация. При необходимост специалистът ще ви насочи как да включвате и другите сетива на детето, за да му помогнете то да осмисли и интегрира по-лесно учебния материал. Важно е да знаете, че децата, които са преживели травма или депривация в най-ранните си години, е възможно да имат хормонални и неврологични изменения, които да държат техния организъм в повишено ниво на стрес. За тези неща обяснявах подробно в предишната лекция за страховете на осиновеното дете. В ситуации, в които детето се чувства предизвикано или непълноценно или се страхува, у него много бързо се отключват силни защитни механизми. В тези случаи то не успява да контролира своите емоции, нито поведението си, по начина, по който го правят другите деца. Тези деца се нуждаят от така нареченото терапевтично родителство, в което родителят е едновременно и терапевт на своето дете, прилага във възпитанието му различни терапевтични техники и го учи да овладява и контролира своите импулси. Тук е много важно да се споменат най-новите изследвания в областта на неврохимията. Установено е, че ранната депривация при детето, както и отсъствието на привързаност към значима фигура, води до разкъсване на определени неврони в мозъка, които отговарят за дейността на различни мозъчни центрове, имащи водеща роля в процесите на ученето. Добрата новина е, че след осиновяването, когато вече са на лице стабилни, присъстващи и обичащи родители, през взаимоотношенията с тях невронните връзки се възстановяват, т.е. макар и бавно, процесът е обратим. Същото се случва и в психотерапевтична среда, когато през връзката на доверие и обич, която се изгражда между терапевта и детето, отново е на лице процес на възстановяване на огледалните неврони. Сега ще се опитам да систематизирам някои от най-често срещаните проблемни прояви на осиновеното дете в училище, като за всяка проява ще обяснявам какво евентуално може да означава тя, както и ще се опитам да ви кажа какво с тази проява детето се опитва да каже на своята учителка. Например, ако детето говори през цялото време на часа и задава тривиални въпроси на учителя, е много възможно по този начин то да ви казва: докато говоря, аз се чувствам сигурно, искам да общувам, но не знам как. Ако постоянно се върти, не може да се концентрира, обръща се наляво-надясно, е възможно детето да сканира стаята за потенциална опасност. Както обяснявах в лекцията за страховете, особено ако в миналото си в дома детето е имало травматични преживявания, всеки малък стимул от настоящето, който по някакъв начин отключва спомена за преживяното, поставя детето в състояние на стрес и на свръхвъзбуда. То не може да си позволи да се отпусне, защото се страхува, че всеки един момент нещо страшно може да се случи. Когато детето се опитва по всякакви начини, най-вече негативни, да привлече вниманието на своя учител, е много вероятно подтекста да е: страхувам се, че госпожата няма да ме забележи, ако аз не й напомня, че съм тук. Дори да ми се скара, тя все пак ще ме е забелязала. Ако се държи враждебно с учителката, когато е раздразнено, това може да е израз на срама и уязвимостта от това, че госпожата и съучениците му са разбрали за неговите трудности. Ако детето е дистанцирано, не умее да създава приятелства или ако е агресивно и напада другите деца, чрез поведението си то може да казва: трябва да разчитам на себе си и на никой друг. Не очаквам някой да ме хареса. Преструвам се, че съм силен, като карам другите да правят това, което аз искам. Ако отказва някой да му помогне с учебния материал, вероятно индиректното послание е: толкова пъти съм се чувствал безпомощен преди, че сега няма да позволя отново да зависи от някого. Нямам нужда от помощ, защото аз мога сам. Ако детето губи нещата си или постоянно ги чупи, възможно е по този начин то да казва: аз нямам усещане за стойността на нещата. Когато се ядосам, най-лесно ми е да счупя нещо. Ако детето отказва да прави каквото и да било, то може би се страхува, че няма да се справи, че ще се провали,
както повечето пъти се е случвало до сега. Той отказва да прави каквото и да било, защото по този начин, нищо не правейки, няма как да се провали. За него всеки провал е поредното отхвърляне, от което то толкова много се страхува. Ако детето създава хаос в училище и нарушава дисциплината в клас, посланието е възможно да бъде: вътре в мен е пълен хаос и аз се чувствам по-сигурен, ако този хаос не е само вътре в мен, но и навън. Ако се държи провокативно, предизвикателно, ако отказва да направи каквото учителката иска от него, по този начин то може да и казва: имам нужда аз да контролирам нещата около себе си, защото така знам и вярвам, че няма да бъда наранен. Не искам другите да ме мислят за глупав и да ми се подиграват. И ти си лоша и ужасна, като всички останали възрастни. Ако детето се държи по сексуално провокативен или агресивен начин, това е сигурен индикатор за преживяно минало, а понякога и настоящо сексуално насилие или злоупотреба. Наложително е, ако учителите забележат подобно поведение в клас, да информират родителите. Ако детето има трудности в това да възприема похвали или да се забавлява, посланието може да бъде: аз не заслужавам да бъда хвален. И ти си глупачка, ако не разбираш колко лош съм аз. Мен никой не ме обича. Ако детето игнорира инструкциите на учителя, е възможно то или да е прекалено тревожно и притеснено, за да слуша внимателно, или да се концентрира в учебния процес. Често децата могат да се справят само с една инструкция на учителката, а не с няколко последователни, защото тогава се объркват и не могат да разберат какво точно се иска от тях. Ако детето е сърдито, намусено или избягва да погледне учителя в очите, по този начин то може да ви казва: страх ме е да видя това, което другите мислят. Нямам думи, с които да опиша чувствата си. Сърденето ми е маска и защита. Проблемното поведение в междучасията може също да отразява страха на детето да не бъде отхвърлено от връзниците си. Възможно е също това да е свързано с незнанието на детето как да се държи сред много хора. Някои осиновени деца буквално изпарат в паника, когато са сред прекалено много хора и деца, и започват да се държат неадекватно, защото не знаят как да регулират своите емоции, когато са в стрес. Зад лъжите, измисленето и живеенето във фантазията е възможно да е скрито посланието. Предпочитам да си измислям нещата, защото така те са по начина, по който аз искам те да бъдат. Не съм сигурен кой съм аз и каква е истината. Не знам каква е разликата между реалност и фантазия. Когато детето краде, по този начин то може да казва: не очаквам някой нещо да ми даде, затова ще си го взема сам. Нямам идея, че така мога да нараня или да засегна някой. Но когато видя, че по този начин мога да наранявам, това става мое много силно оръжие, защото ме кара да се чувствам могъщ и силен. Какво може да направите, ако детето ви прави голяма част от тези неща в училище? Можете да говорите с учителката, да се опитате да обясните защо детето ви се държи по този начин. Можете да й разпечатате различни материали, свързани с усиновените деца. Или с други думи, можете по всякакъв начин да се опитате да й помогнете тя да разбере вашето дете. Ако учителката успее да го разбере, тя ще намери своят път към него, защото ще знае, че провокациите му не са лична атака към нея или на уважение, а си имат свои дълбоки причини. Отново искам да подчертая, че всички тези прояви, за които досега споменах, са възможни, а не задължителни прояви. Възможно е усиновеното дете да няма никакви проблеми с учебните процеси. Важно е обаче, ако има, родителите и учителите да знаят какво да правят, да бъдат информирани и да действат адекватно. Именно това е целта на тази лекция. Възможно е също така детето да се справя чудесно с учебния материал, но да има проблеми с дисциплината, да не се вписва в изискванията на учителката, да има нестандартно поведение. Изключително важно е родителите и учителите да знаят, че обикновено децата, които са имали някакъв ранен травматичен опит, са на по-ниско емоционална възраст. Тоест, едно осиновено дете в първи клас може в емоционален план да отговаря на емоционалното развитие на 4-5 годишно дете. Най-често това се проявява в силна привързаност към учителката, потребност детето да я прегръща, целува, да изразява любовта си към нея и съответно да се чувства обичано и ценено от нея.
Възможно е също така силните емоционални реакции да са насочени и към съучениците му. Дето спонтанно да ги прегръща и целува, да ги стиска силно, да има потребност от физически израз на своите емоции. Тук отново много ключова ролята на учителката, защото ако тя приема детето с неговата бурна емоционалност, ако разбира защо то реагира по този начин, тя ще има едно адекватно отношение към него. Приемането, обичта, похвалите, вярата в детето от страна на учителката са базисни за неговото развитие, за развитието на неговите способности и потенциал. Друго нещо, което могат да направят родителите и учителите, е да хвалите детето за всеки негов малък успех, да учите заедно с него, да му помагате в трудностите с много търпение и без натиск. Важно е да знаете, че децата, които са живяли в институция, не овладяват новите умения линейно. Линията на прогреса при тях не е последователна. Тоест, едно нещо, което бъде научено днес, може да не е пряко видимо утре. Това не бива да ви отчаива, защото ако детето има конкретни дефицити, те могат да бъдат компенсирани с много любов и търпение, с грижа и най-вече с формиране на сигурна привързаност, чрез която постепенно ще се случат и промените на неврохимично ниво. Това беше от мен за днес. Ако имате някакви въпроси, можете да се свържете с мен през контактите, дадени в сайта на Дечко.бг. Желая ви приятна вечер!